Еми, окей, здравейте хора, аз съм Николай Панчев и днес, искам или не, трябва да правя поредно футболно видео, понеже Лигата на нациите започна вече преди колко? Преди 4 дни и започнаха първият и вторият кръг от груповата фаза, така че да, нека разгледам най-интересните мачове от Лигата на нациите. Сега няма да коментирам всички, понеже някои от тях са доста скучни, ще коментираме най-интересите, ще коментираме също така и нашия така любим национален отбор и защо отново за пореден хиляден милиарден път се провалям. Но този очакващ смисъл, какво очакваме от отбор, чийто капитан е Николай Михайлов или AKA Боби Помазин, както и да е. Да, нека започваме. И така, да, първият интересен матч, който сега тук виждам, е Германия срещу Испания. Германците за малко ще яка разденат победата след гол на Тимо Вернер в 51-та минута, обаче някой си печага име Х.Л. Гая успя да вкара в 95-та минута и така испанците успяха да вземат с 30 сезона една точка. Да видим кой е следващия интересен матч. Ами следващия интересен матч е първият матч на нашите български лъвове срещу Ирландия. Ирландия не бих могъл да кажа, че чак толкова сериозен борчай. Ирландия не бих могъл да кажа, че са чак толкова огромен съпей. Данис имат някои доста добри играчи, като Шейн Дъфи, като Мат Дохърти, като Пол Макшейн. Чакай, сериозен, някакъв по-макшен добър играч, както и да е. Та поведохме в началото на второто време след гол на края. След това обаче виновникът за българския гол, именно Шейн Дъфи, успя да спрямя в герой из Ирландия, след като успя да вкара в 93-та минута. И на мен лично ми се знам много яд, че изпълзвам обеда. Е така, за малко жахме да вземем 3 точки, започнах да имам някаква надеждица, че може би ще победим, но не, за жалост това не се случи. И да, вчера играхме матч срещу Уелс. Бих могъл да кажа, че беше доста скучен, понеже очаквах много повече голове. Но все пак беше доста равностойно, ако трябва да бъда честен. Но все пак накрая, разбира се, българският кръг си казва думата и Неко Уилямс, играч на Ливърпул между другото, вкара в 94-та минута, ако не се лъжа. И да, България отново бяха сразени след късен гол. Така, нека продължим към едно балканско дерби, както бих могъл да го кажа. Това е именно матчът между Русия и Сърбия. Руснаците, бих могъл да кажа, минат в доста добра форма, ако трябва да бъда честен. С това невероятно световно, което направиха, сега продължават да мачкат наред. И така, Артем Дзюба вкара 2 гола. Първи беше в 68 минута след дуспа, втори беше в 81 минута. Караваев също успя да вкара в 69-та. Пък Сърбия успяха да върнат само един след гол на Митрович. И наистина, сърбите наистина бих могъл да кажа, че имат доста добри играчи, като Митрович, като Душан Тадич, Милинкович, Савич, Костич и така нататък. Лука Йович също така мисля, че игра, не знам, не съм сигурен. Но все пак не могат да направят нищо, което е малко тъпо, но какво се прави. И така, нека ви може някой друг интересен матч. Уелс тук са били Финландия, каква изненада. Между другото, групата ни е много тегава, ако не знаете. Групата ни е супер тегава, в мен се бираме на последно място. И имаме, мисля, че още един матч с Финландия. Не всъщност, значи поиграем с Финландия, след това играем отново с другите три отбора, така че дека цяло няма се очите, ако завършим на последното място. Окей, добре, кой е следващия интересен матч? Ами, Украина изненадващо и не победиха Швейцария с 2 на 1. Това бих могъл да кажа, че са два отбора, които са всъщност доста равностойни, но очаквах от Швейцария много повече. И така, Ярмоленко успя да вкара в 14-та минута, Сеферович успя да вкара в 61-та минута, но пък в 68-та минута пък Зиченко успя да вкара, играчът на Мансити успя да вкара втори гол и така Украина победиха и продължиха на 5, надявам се, не знам. Така, Нидерландия може да са без Роналд Куман, но все пак без него успяха да победят Полша 1-0. Нещо, което обаче ми направи впечатление, че Роберт Левандовски го нямаше в националния на Полша. Не знам, сигурно просто е решил да се подготви с Бармехе вместо да играе за националния си отбор. Понеже има някои играчи, които обявиха, че ще се подготвят своите клубни отбора, няма да игра за своите национални такива. Но все пак мисля, че ако той беше играл, може би резултатът ще бъде друг, но
кой знае. Норвегия загубиха от Австрия. Ерлин Холм вкара своя първи гол за мъжкият отбор на Норвегия, за което браво, все пак той обече не беше достатъчен. Италия се направиха хихче с Босна, което беше поне за мен малко изненадващо, след гол на Един Джеков 50 минута и 10 минути по-късно Сенси успя да възстанови равенството. Какво още друго? Ами Чехия биха Словакия. Двете държави, които преди около 30 години бяха всъщност една. Англия биха Исландия след супер късметистка доспа брат. Кайл Уокър и Ингасун получиха червени картони. Стърлинг вкарал 10-1 минута от доспа. И 2 минути по-късно пък Исландия имаха доспа, обаче изпуска, понеже в Исландия пълно с дървари и те просто не знаят как да изпълняват доспи. Но това няма никакво значение, да видим някой друг матч. Добре, тук виждам някакви жалкари, като Естония, Грузия. А ето, световните вице-шампиони пък Хърватия продължават да тънят в лагнята, след като Португалия ги биха с 4-1. Интересен факт беше, пичове, че Кристиано Роналдо не участваше в матча for some bizarre reasons. И така Роналдо пропусна да вкара своя гол номер 100 за националния отбор на Португалия, като така че ще стане топ голмайстор на Португалия, ама той си е. Да, той си е толкова много време. Защо подявай тази, ще го казвам. Но все пак да, португалците победиха шахматистите, даже направо ги разпредушиниха и без него. След гола на Жоао Кансело, Диого Жота, Жоао Феликс и Андре Силва. И след гол, който шахматистите вкараха, беше на Петкович в 91-та минута. И наистина като цяло не знам какво става с Хърватия, като стигнаха до финала на световното първенство. Това толкова хубаво световно първенство за тях. Просто продължаха да тънят в лайнята, продължаха да не се представят много убедително, което поне за мен изненада, понеже това не е нормално за световен вице шампион. Смисъл, като си стигнал до финала на световното първенство, всички чакат много повече от тебе, а не да губиш с подобни резултати. Не знам, просто виждам голям даунгрейд в отбора на Хърватия. Все пак се отказаха някои ключови играчи за това, за този финал на световното първенство, като Марио Манджукич, като техният вратар, така че Субачич, така че да, просто трябва да се стегнат хърватите. И така, какво друго? Ами Франция биха Швеция след гол на Килиан Ембапе, кой друг? Антуан Гризман пък изпусна доспа, което като цяло загатва за неговата лоша форма. Белгия биха Дания след гол на Денайер и Дрис Мент, Дрис Мертенс. Така да видим някой друг интересен матч. Тук матч с Уелс България го видяхме. Финландия биха Ирландия, Русия биха Унгария с 3-2. И да, Русия вкараха 3 гола в първото по време, след това Унгария върнаха 2 гола, което лично аз не го очаквах. Ами Швейцария и Германия си направиха един хикс, двете немско говорящи страни. Сърбия и Турция също завършиха с хикс 0-0. Испания пък подпука Украина, меко казвам, с 4-0. Серхио Рамос вкара 2 гола. Феран Торес вкара и също така Асон Фати поставя рекорд, като се превърна в най-младият топ реализатор за националния на Испания, само на 17 годишен въз. Вау! What a career this hit is having. Просто очаквам много от Асон Фати за бъдеще и точно за това мисля, че той ще е евентуален заместник на Лионел Меси. А вие ми кажа, че няма случай. Аре бе от тук, бе. Еми да, пичове, това беше това. Надявам се да ви хареса. Просто исках да си помня малко за някои интересни матчове от Лигата на нациите. Съжалявам, че не успях да обхвана всички, но просто реших да обхвана най-интересните, понеже смисъл, брат, какво мога да кажа за отбор като Малта или като Лади, какво мога да кажа за отбори като Молдова или Файорските острови, брат, смисъл за тия матчове и за тия отбори не мога да кажа нищо. Но да, пише, ако това ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала ми, гоним 1500 души, да, гоним ги от каналата ми. Също така, мога да споделите това видео, ако искате да сподължавам, се развивам. Също така, мога да пише някаква компания, ако може да ме спонсорира, моля ви пишете на ozon.bg, моля ви се. И да, пичо, едва като цяло ще видим скоро, когато започва Висшата лига, предполагам, и чао!